обещавам да бъда най-верният приятел. Ще имаме перфектна връзка. Ще те обичам. Няма да те предам и обидя. Даяна, е! Тимур, и също ми обещай, че ти... Момичета, защо да ви търся? Имаме тренировка. Дори не сте се преоблекли. Тренера ми, една минута. Е, Даяна, кажи ми. Тимур, не знам. Добре, казвам да. Имаме нова двойка! Нова двойка? Тимур и Даяна? Даяна, вече ти казах за връзките. Тренера ми, обещавам, че връзката ни няма да пречи на мажоретките. Добре, сега мога да целуна приятелката си. Годино, няма да ви поздравявам. Знам как може да свърши всичко. Здравейте всички! Даяна, върнах се! Промених се! Сега ще бъда най-добрият за теб! Брат, сори! Но сега Даяна е моя приятелка! Уау! Това беше пълна изненада! Божичко, всичко ще се провали! Е, сега ще бъде интересно! Не разбрах, Даяна? Смайли, току-що казах да на Тимур! Искаш да кажеш, ти си ми брат и ме предаде? Не те предадох, това е любов! Объркан съм, нищо не разбирам. Даяна, да вървим. Момичета, сега ще тренираме. Леле, момичета, търсихме ви половин час. Защо ме зяпаш? Вече не си ми брат. Божичко, Смайли, тиска с нея! Смайли, напълно съм съгласен с теб. Той не е брат, той е предател. Не ми говори, предателство значи предателство. Смайли, значи се върна. Има нови правила. Прочети ги. Добре, учителю Майк. Так му дойдох и вече трябва да прочета правилата. Учителю Майк, не притеснявайте Смайли сега. Ромео, не е твоя работа. Смайли, прочети ги. Знаеш ли? Ти знаеш ли? Знаех. Тогава защо не ми каза? Не исках да ти развалям настроението. Ако ми беше казал, всичко щеше да е съвсем различно. А сега вече е късно. Никога не е твърде късно. Пат! Обещавам да бъда най-верният приятел. Ще имаме перфектна връзка. Ще те обичам. Няма да те предам и обидя. Даяна, е! Тимур, и също ми обещай, че ти... Момичета, защо да ви търся? Имаме тренировка. Дори не сте се преоблекли. Тренера ми, една минута. Е, Даяна, кажи ми. Тимур, не знам. Добре, казвам да. Имаме нова двойка! Нова двойка? Тимур и Даяна? Даяна, вече ти казах за връзките. Тренера ми, обещавам, че връзката ни няма да пречи на мажоретките. Добре, сега мога да целуна приятелката си. Годино, няма да ви поздравявам. Знам как може да свърши всичко. Здравейте всички! Даяна, върнах се! Промених се! Сега ще бъда най-добрият за теб. Брат, сори! Но сега Даяна е моя приятелка. Уау! Това беше пълна изненада. Божичко, всичко ще се провали. Е, сега ще бъде интересно. Не разбрах, Даяна? Смайли, току-що казах да на Тимур. Искаш да кажеш, ти си ми брат и ме предаде? Не те предадох, това е любов. Объркан съм, нищо не разбирам. Даяна, да вървим. Момичета, сега ще тренираме. Леле, момичета, търсихме ви половин час. Защо ме зяпаш? Вече не си ми брат. Божичко, Смайли, тиска с нея. Смайли, напълно съм съгласен с теб. Той не е брат, той е предател. Не ми говори, предателство значи предателство. Смайли, значи се върна. Има нови правила. Прочети ги. Добре, учителю Майк. Так му дойдох и вече трябва да прочета правилата. Учителю Майк, не притеснявайте Смайли сега. Ромео, не е твоя работа. Смайли, прочети ги. Знаеш ли? Ти знаеш ли? Знаех. Тогава защо не ми каза? Не исках да ти развалям настроението. Ако ми беше казал, всичко щеше да е съвсем различно. А сега вече е късно. Никога не е твърде късно. Пат!